Добър ден! Денят е пълен с новини и се чуди откъде да започна. Тъй като не мога да бъда досаден и да ви говоря много дълго за това, избрах по-лесни и по-близки до нас новини. Едната е свързана с провала на електронните винетки, а другата с неговото значение и свързаната тема с неговото значение за електронното гласуване. Или изобщо електронното правителство, или всичко, което има дигитален елемент в него. Провалът на електронните винетки беше предизвестен, защото всичко и всяка система, и всяко управленско решение, което е взето в цехов вариант, без широко обществено обсъждане, при положение, че рейтингът на интелектуално или професионално съвършенство на управленците не е много висок. И затова именно логиката на широкия обществен дебат е всеки, дори и най-умният, те и затова умните хора гледат да направят обществен дебат, а те, които не са уверени в своите професионални или човешки или политически качества, обикновено вземат нещата в цехов режим. Т.е. без никакви обсъждания. И тогава какво се получава? Получава се онова, което е винаги най-типично за българския вариант. Събрали се някои души, сами по себе си, недоказани експерти в IT областта, решават нещо, което след това естествено дава грешки. А всяка система, дори и най-елементарната, изисква някакъв режим на тестване. Тестването първо е на хартия, т.е. общо на проектен вариант, след което тя се тества в реални условия. Това именно направи лоша услуга на бъзащите да направят, да въведат електронните винетки, по-скоро те са част, само част от системата, наречената тол система. И от тук тръгват и проблемите. Философията на тая тол система е много спорна. Не твърдя, че тя няма рационален елемент в нея, защото тя не е изключение за България. В нея има много елементи, които са приложени в цяла Европа. Проблемът е при нейното проектиране и администриране. Защо? Защото при нейното проектиране заложените задачи в нея са много елементарни. Те трябва, примерно сега, има приходи в този фонд от винетки и от други такси в агентството по пътна инфраструктура, които са някъде около 380 милиона. Тези 380 милиона предполагат в основа на изчисление, че трафикът, който е в България, би трябвало да генерира значително повече или поне малко повече от това. Тоест, предполага се, че тези 380 милиона при по-добър контрол, засилен контрол, биха произвели някъде около 5-600 милиона лева. Но това не е още достатъчно. Не е достатъчно и предвид на големите амбиции на правителството да реализира крупни инфраструктурни проекти, магистралата Хемус, магистралата Черно море, Струм и така нататък. Тоест пари трябва. А евросредствата вече не са толкова лесно достъпни. И от цялата тази философия, като добавите и новата формула, при което правителството дава пари на агенцията по пътна инфраструктура, която, забележете, възлага без търг изпълнението на цялата магистрала Хемус на нейна компания, държавна компания Автомагистрали, която отново извън фокуса на публичното внимание парцелира цялата тази отсечка, която е от незавършена част на Хемус, на 8 лота и те 8 лота тя ги възлага на конкретни фирми. И сега, тук, за да стане цялата система и да сработи, на вас ви трябва някой да вземе пари, за да налее достатъчно в този фонд, а пък събирането от винетките пари не са достатъчни. И какво правят нашите юнаци? Тъй като парите не са достатъчни, те се стремат да ви кажат, че тол системата именно ще генерира този финансов ресурс, който иначе вие не давате за поддържане и развитие на пътната мрежа. Проблема е в това, че преди да генерира допълнителни приходи, което е твърде спорно, защото се оказва, и вие видяхте в ефир, как един от
хората, които би трябвало да знаят, каза, че ХПРСИ нямат от това колко ще струва поддържането и експлоатация на тази система след гаранционния период. Само това изречение е достатъчно, за да ви убеди, че тези хора си нямат хал-хабер от реализация на крупна инфраструктура и техният непрофесионализъм и посредственост е опасен, защото със сигурност в края на това уравнение и техните опити да управляват тази система ще има по-големи разходи, по-малко оставащи пари за поддръжка и развитие на системата и много, много, много корупция. А то това е смисъл на цялото упражнение. И да какво излиза най-накрая? Че тази система няма, не е толкова важно, че се забави с 10-15 дни, макар че 15 дена, само просто си представете, 15 дена приходите от тази важна система, при това в началото на годината са най-големите приходи. И вие като ги отложите с 15 дена, те за тези 15 дена хората, които са ползвали системата, фактически безплатно няма как да няма загуби и то тези загуби да се изчисляват в милиони, десетки милиони. Направете си сметка, ако всички приходи са 500 милиона на година, делете ги на 12, още на половина, за да направите 15 дена, ето и цифрата, която потенциално е под риск. Какво, за какво ви разправям всички тези неща? Защото от реакцията на правителството, включително на премиера, излиза едва ли не, че тези неща естествено се случват. Значи той премиерът, понеже неговите познания по IT са толкова значими, че просто те впечатляват. Разбира се, ако си спомняте, той беше препоръчал да се бориме с хакерството чрез изключване на компютър от щепсела. Това си е много сериозен начин за борба с хакерството. Но да не му намираме кусур. Премиерът, той толкова отдавна е премиер, че вече дори е неудобно намираме кусур на него, защото автоматично се превръща в кусур на нас, защото ние сме го избрали. И по-нататък продължавам в най-опасната и най-важната тема, за който тръгнах да ви казвам, че най-голямата опасност е, че покрай провал на винетките започнаха пиарите или тези, които ги наричаме акулити, т.е. съмишленици или послушници по-скоро на властта, започнаха да прокарват тънката идея, тънката мисъл, че видите ли, щом електронните винетки имаме толкова голям проблем, какъв е огромен проблем всъщност ще ли да имаме с електронното гласуване. Електронното гласуване също, което те имаше закон и те трябваше да го въведат. И след като електронните винетки не сработват, значи електронното гласуване няма да сработва. А то е общо взето като Ямбол и Стамбул. Нямат нищо общо. Защото проблема не е техногенен с електронните винетки, а е антропогенен, т.е. причинен от човек. Технологията си е много добре. И затова ви препоръчвам, извън всякакви партийни, политически и други пристрастия, просто като хора, които се занимавате с обществено значими неща, т.е. интересувате се по-скоро, да проявите интерес към един много интересен опит и вече доказана схема за електронно гласуване, което хората от България ще използват, за да изберат своите кандидати за евроизборите. Нещата са крещящо доказателство за различията между една система, която е направена на доброволен принцип от хора, които са експерти в IT за полза народу, и другата, те са себе нетките, в които незнаещи и неможещи хора са били облагодетелствани с много десетки милиони за разработите въведат тази система и най-накрая се получавало какво? Едно голямо нищо. Да, тази система на България за предварителните избори е за мен най-голямото доказателство и литмусовия тест, за тракмусовия тест, че в България има достатъчно умни хора, които могат да направят една достоверна система за електронно гласуване и всъщност няма защо да ходите някъде много далече, за да намерите доказателства. Самия факт, че и банковите карти, интернет банкирането
и всичко това, което ние всеки ден ползваме, то не е измислено някъде на много надалеч. Наши момчета го мислят. И не само наши момчета предлагат и подобни системи на най-водещите западни компании. Завършвам. Не е проблема в технологиите, а в хората. И затова си мисля, че действително, може би, има и е добре, че същите тези хора не тръгнаха да правят електронното гласуване, защото при това изобилие от качества, от прозорливост, от визионерство, със сигурност щяха да го дискредитират по такъв начин, че много хора щяха изобщо да си помислят, че електронното гласуване е много вредно за страната. А всъщност историята е много проста. Електронното гласуване, както и електронното правителство, както и всички неща, които трябваше да свършим преди много години, те зависят от хората, които ни управляват. С тези хора нито електронно правителство, нито електронно гласуване е възможно. Ама това не е заради технологиите, а заради качеството на те, които сме избрали. Ние. Това от мен до утре.